За съжаление, през годините дори видимост, просто око може да се види, че езерото в Дружба 1 почва да пресъхва. Тази растителност близо до неговия център преди години я нямаше. Водата се отдръпва. Просто е видимо, че езерото пресъхва. Дано не загубиме. Това е изключително важно природно място за, не само за Дружба, но и за цяла София.